Скъпи приятели, време е за апдейт, време е и за апгрейд. Ето защо ще си позволя да ви разкажа нещо много кратко. През 70-те години на миналия век имало една държава. Тя била сред най-бедните в Европа. Била изправена пред дилема какво да прави. На пулта за управление на страната имало множество бутони. Те решили да натиснат златния бутон. На него пишело нещо много обикновено, една думичка – образование. Сега тази държава има най-доброто образование в Европа и е сред страните с най-висок жизнен стандарт и брой компании еднорози. Нарича се Финландия. Благодарение на министър Стойчева, вчера имах възможността да се срещна с делегация от 5 човека, сред които и създателя на Angry Birds. Предполагам, че много от вас имате тази игра на телефоните си, както и създателите на най-големия в света предприемачески формат Slash. С историята до тук. Време е за апдейт, време е и за апгрейд. Време е не само да подритваме бутилката, наречена образование, както често се случва. Крайно време е да натиснем бутона на контролния пулт. Знам, че всички разбират от образование, политика и футбол. Това ни е пределно ясно. Обаче едно е ясно на всички, че продукта на образованието е на входа на бизнес. Бизнесът казва, че голяма част от младежите не са достатъчно подготвени за пазара на труда. Въпросът е обаче дали търсим на правилните места проблемите, които са в образованието, в подготовката на младите хора. Истинските въпроси пред образователната система и подготовката на качествени кадри не са свързани нито с броя на университетите, както много успешно се комуникира в публичното пространство, нито с абсолютния размер на субсидията, нито с наличието или липсата на такси за обучение, нито дори с броя на приеманите студенти. Корена на проблемите е другаде и те могат да бъдат преодолени с комплекс от мерки. Не половинчати, не единични, а комплекс от няколко мерки. Какво предлагам да се направи? Понеже моите предложения ги адресирам вече в присъствието на няколко министри, отговорни лица, излиза информация, има доста хейт под моите постове, защото има много хора, които не искат да излизат от зоната си на комфорт, там е някак много удобно. 8 предложения. Първо, свиване на приема, държавна поръчка и рязко вдигане на субсидията за един обучаван студент в недофинансираните направления. При това да се отчете, че дофинансирането за наука трябва да е критерий с висок приоритет за така наречените научно-изследователски висши училища. Говорил съм с стотици представители на бизнес и ги питам, доколко за вас е важно да публикуваме ние, като примерно икономисти, в Scopus, Web of Science, да бъдем цитирани. И те ме гледат странно. И те казват, за какво ми говориш? Ние искаме качествени, мотивирани, можещи да комуникират, търсещи млади хора. Не отричам, че в определени области това е изключително важно. В научно-изследователските висши училища. Ако се свие приема в държавна поръчка, така на входа на университетите ще останат много заинтересовани от обучение лица, които ще са склонни да си платят за придобиване на висше образование. Второ, въвеждане в Закона за висшето образование на процедура с ясен критерий за прекласиране на студентите след всяка година. Какво имам предвид? Забележете, след всяка година. Ограничения брой приети студенти. От тях тези, които не се справят добре, минават в платен прием следващата година. А тези в платен прием, които се справят най-добре, минават в държавна поръчка. И така до следващата година. Следващата година се прави ново прекласиране. Познайте дали ще има или няма да има мотивация. Аз мисля, че ще има. Трето, с изключение на регулираните професии, въвеждане на 3-годишен курс на обучение.
Това ще осигури от една страна бърз достъп до пазара на труда. Второ, ще намали сумарно издръжката за висше образование в България. Или тези пари, ако не се намали, ще бъдат дадени в направления, които да осигурят ефективност на висшето образование. Защото в момента тази ефективност е доста спорна. Ще се насърчи мобилността. Излишно е да казвам, че ние имаме двойни дипломи с държави от Централна и Западна Европа. Представете си един германски студент, който учи в немски университет. Завършва за 3 години, след което вместо да излезе на пазара на труда, той, видите ли, идва в България да си доучи още 1 година, за да вземе и българска диплома. Нали разбирате колко е нелепо това? Така че мобилността може да се насърчи, когато се изравнят периодите за обучение. Четвърто, въвеждане на адекватен модел за финансиране на висшето образование. Много съм скептичен, ама много. Пето, обучението по икономика, администрация, управление, туризъм, информатика и други, забележете, трябва да имат практически стажове след всеки курс. След първи, след втори, след трети. В момента закона предвижда само след трети курс. Шесто, текстовете на Закона за висшето образование, политиките за развитие на висшите училища, ясно и категорично трябва да зададат посока към развитие на балансиран микс между знания, умения и компетенции. Знанието е най-бързо развалящата се стока, но уменията никой не може да ни ги отнеме. Така че тясна работа с бизнеса в часовете, задания от бизнеса и други действия са абсолютно наложителни мерки. Към момента има рестрикции в Закона за висшето образование. Само 10% от часовете могат да се вземат от хора от бизнес. Защо? Седмо, подкрепа от страна на законите, имам предвид Закон за висшето образование, Закон за развитие на академичния състав в Република България, за минимални изисквания към преподавателите, за да поддържат статута си на такива. Към момента атестациите на преподавателите са количествено подплатени, но няма образователна институция, която сама да си прави харакири. Осмо, и може би едно от най-важните неща – въвеждане на кредитна система с гъвкава учебна програма. Тази система има капацитет ефективно да оценява преподавателя, защото студентите няма да записват слаби преподаватели. Тази система е утвърдена от много години в Съединените американски щати, в Западна Европа вече. Защо не се възприеме у нас? Но тя е обвързана с модела за финансиране, за който съм много скептичен, че може да бъде приет. Скъпи приятели, още едно много важно нещо, което ме впечатли в дискусията с делегацията от Финландия вчера. Те залагат на нещо, което изрично си го записах с много едър шрифт на един лист. Радикално включване на младите хора в множество инициативи. Радикално включване. Безусловна подкрепа на младежите да използват въображението си да творят. И така, вярвам, че днешният форум ще добави стойност за всички участници. Форматът е силно обещаващ. Благодаря за доверието да бъде проведено събитието точно при нас и благодаря за вниманието.